Капитализмът днес също е глобално разделен на два големи блока – един стар и един нов. Старият е в съюз с САЩ, освен че е по-стар, G7 сега е и по-малки от двата блока, като през последните десетилетия относително глобалното значение е намаляло. Той включва Великобритания, Германия, Франция, Италия, Канада и Япония, както и Съединените щати. Сега бързо развиващият се нов блок – БРИКС, първо включваше Бразилия, Русия, Индия, Китай и Южна Африка. Наскоро тя покани 6 нови държави членки да се присъединят към януари 2024 – Египет, Иран, Саудитска Аравия, Етиопия и Аржентина. От 2020 общия брутен вътрешен продукт на БРИКС надвишава този на G7 и тази разлика между тях продължава да расте. Това са думи на Ричард Улф, американски икономист. Подготвил съм за вас някои негови изказвания, като целият материал може да намерите в Patreon, там съм превел статията. Отделно съм поставил и източника за тези, които искат да се интересуват още повече. Сега той тук съпоставя двата блока, G7 и BRICS. Това е нещо, за което при нас, нека да си кажем, направо в мейнстрим медиите въобще не се говори. Аз дори това, което ми прави впечатление, че BRICS едва ли не съществува или че неговата роля не е толкова голяма. Просто такова е впечатлението, което остава, ако следите големите национални медии. От друга страна, G7 трябва да признаем, че си получава така своята реклама. Говори се достатъчно за G7, така наречените 7 най-развити икономики в света, само че това пак е относително. Защото е важно какви показатели гледаме. Тук той посочва, че по брутен вътрешен продукт БРИКС разминава G7. Привържениците на западната идеология ще ви кажат, че какво ще се случи, ако вземем брутен вътрешен продукт по глава на населението. Да, разбира се, тогава ще видим, че G7 имат по-добър брутен вътрешен продукт на глава от населението, само че всички знаем, ако стане голям проблем и голяма война, БВП-то на глава от населението няма да е този, който определя икономическата мощ, защото в крайна сметка общия брутен вътрешен продукт ще е по-голям на страните от БРИКС. Значението на G7 ще намалява все повече в световен мащаб, това на БРИКС ще се увеличава. Няма тук две мнения по въпроса, още повече, че БРИКС гледа да присъедини нови икономики към себе си. Често казвам за една Аржентина, която може да се озове в БРИКС. Крайна сметка, тук говорим за 50 милиона души в Южна Америка, прибавете и Бразилия, която вече е в БРИКС. Сами разбирате под каква диктовка ще минават икономическите процеси в Южна Америка. Разбира се, там Съединените щати винаги ще се опитват и ще се намесват. Именно това ще прави нещата много интересни в Южна Америка. Не казвам, че ще са интересни в смисъл по-добри. Знаете, интересните процеси обикновено по-добре да не си в тези интересни процеси. Продължавам с цитатите от Ричард Улф. Изправени пред и изпреварвани от Китай и БРИКС, западащите империи и икономики на G7 сега рискуват масовото потребление да бъде все по-ограничено. В западащите империи, богатите и могъщите запазват своите богатства и привилегии, докато прехвърлят разходите от опаръка върху масата от служители. Автоматизирането на работните места, износът им в региони с по-ниски заплати, вносът на евтин емигрантски труд и масовите кампании срещу данъците са изпитаните механизми за постигане на това разтоварване. Тук Ричард Улф нещо много интересно поставя. Западащите империи, богатите и могъщите запазват своите богатства и привилегии, докато прехвърлят разходите от опадъка върху масата от служители. Изключително удобно, но нещо такова не може да продължава вечно. Сами разбирате, че за вторите масата от служителите в един момент ще има негодование. Това е старо колкото света, но крайна сметка Европа гледа да изкара колкото се може повече по този начин, да посъществува колкото се може повече по този начин. Това число и G7. Сега ще бъде интересно противовеса на китайската икономика, на индийската икономика. Там говорим вече за едно реално противопоставяне в този наш съвременен свят. Ако приемем, че през 70-80-те години американската икономика е тотален доминант и нищо не се вижда на хоризонта, което да спре техния доминитет, сега вече виждаме нещо друго, а именно, че не се вижда как ще бъде спряна китайската икономика, т.е. да се развива с такива бесни темпове. G7 рискува да се превърне в една бледа сянка на доминант. Съединените щати са обречени към този момент да бъдат втората по сила икономика. Все още са първата, но след 25 години прогнозите са такива, че Китай ще размине САЩ. Сами разбирате, че ако САЩ предаде своята позиция на номер 1 по отношение на икономиката, самото G7
повече от ясно е, че то самото ще пострада репутационно. То вече е страдало от това, че БРИКС се развива, че БРИКС добавя нови членове и този елитен клуб в един момент, пак казвам, ще бъде бледа сянка на себе си. Ще ви прочете последния цитат от американския икономист. В новите възходящи капитализми в света, БРИКС с една различна логика отново води към работническите кооперации като основна цел на социалистическата политика и организация. Сред БРИКС същия модел работодател-служител организира фабрики, офиси и магазини. За разлика от G7, работодателите относително по-често не са частни. По-скоро, някои работодатели управляват частни предприятия, докато други са държавни служители, които управляват предприятия собственост на държавата. В Китайската народна република, където приблизително половината предприятия са частни, а половината публични, почти всички са възприели организационния модел работодател-служител. Сега, този текст конкретно е доста интересен поради факта, че Улф излага една теза, че Китай се опитва чрез капиталистически средства да постигне социални цели. Сега, дали това е възможно, чрез капиталистически средства да се постигнат социалистически цели, това времето ще покаже, но факт е, че в момента Китай е държавен капитализъм. В крайна сметка капитализма е този, който победи и който излезе на върха след студената война, така че ние не можем да очакваме нещо различно, същото го имаме, разбира се, по отношение на Русия. Там капитализма е този, който управлява руската икономика. Сега, разбира се, излизат и въпроси какво ще се случи, ако бъдат постигнати поставените цели от Китай, дали той ще смени курса на този капитализъм. Пак влизаме в сферата на догадките. Но този текст отваря една много така, бих казал, интересна тема, а именно дали предприятията в една държава трябва да са по-скоро държавни или по-скоро частни. Има две тези по въпроса. Едната е, че ако преобладават частните бизнеси, това значи, че креативността и свободата на пазара ще е по-голяма. От друга страна, ако са държавни, организацията ще бъде по-добра. Т.е. бизнесът в самата държава ще е по-добре структуриран и организиран. Разбира се, тук ще намерите и от двете тези достатъчно поддръжници. По-скоро тук вече е въпрос на възприятие, на самия човек. Защото в крайна сметка наистина може и от двете да намерите достатъчно примери, които да подкрепят съответната гледна точка. Това, което аз искам да добавя като заключение, с което да приключа, е, че Китай от известно време насам игра една игра, която не е милитаристична, не е агресивна. Тя е икономически, може да я наречете икономическа агресия, ако щете по някакъв начин. Но Китай успя в сянка, може да се каже под някакъв смисъл, да се намести в Европа, Близкия изток, Африка и дори Южна Америка. И това нещо, че Китай успява да спечели позиции и доверие без да трябва да доказва нещо по военен път, това е нещо, което провокира Съединените щати. Съединените щати, където и да са пробили, т.е. да са спечели някакво доверие, те първо в повечето случаи са минали по военен път. И по-скоро тук говорим за един страх. Един страх от това какво биха могли да направят Съединените щати, ако съответното правителство на съответната държава не изпълнява определените заръки. При китайците подходът бих казал, че е по-различен. Там се идва на място, предлагат се едни големи пари, имаш възможността да кажеш да или не. Обикновено тези сделки, които Китай предлагат в краткосрочен план, те са ощетяващи за Китай, но в дългосрочен определено са много по-изгодни за Китай, колкото за държавата, на която те предлагат съответната сделка. Мога да ви дам пример с Гърция. Знаете за дълговете, които Гърция има да връща. И след кризата в Гърция, Китай се появиха, предложиха една огромна сума пари, и тъй като предложиха огромна сума пари за пристанището в Пирея, и тъй като гърците в краткосрочен план това щеше да ги устройва чудесно и ги устройва чудесно, те приеха. И това, което направиха, е, че на практика предадоха 51% от контрола на своето пристанище на китайците. Ето по този начин работи Китай. Да, Гърция взе много пари от това нещо. Успя да на практика да не продаде цялото пристанище, защото в Европа има и такива, които са изцяло под контрола на Китай, т.е. 100% имат права китайците за вноса и износа. И това нещо, в крайна сметка, в дългосрочен план, кой има по-голяма изгода, Гърция или Китай? Разбира се, че Китай. Още повече, че тук говорим за една мрежа от пристанища. Китай има частичен или пълен контрол в гръцки пристанища, испански, белгийски, холандски. Сами разбирате
френски дори, сами разбирате как се изгражда една мрежа, икономическа. И като видите картата, нека си нещата се изясняват какво прави Китай. Китай иска да спечели пари от това нещо, Китай печели пари от това нещо, Китай налага своето влияние икономическо по този начин, най-по-най-прост начин казано, Китай печели. Благодаря ви, че ме изслушахте. Ако това, което прави, хареса, може да ме подкрепите в Patreon. Дълго време не бях качвал нови неща в Patreon, сега отново започнах. Ще видите на екрана и съответно. Последното видео, което качих, то бе за ЛГБТ движението. Тъй като тук нещата, които се говорят, са по някакъв начин смекчени, нямаше как да вкарам подобен анализ тук. В Patreon анализа е по-директен, по-остър, така че ви препоръчвам да отидете и да огледате конкретно това видео, което виждате на екрана. Е абсолютно безплатно, така че няма да има нужда и да се абонирате. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.